На вагона с номер 13 Божидар Стойчев, номер 74 Петър Пасев, с номер 23 Ян Молдованов, номер 69 Георги Хашев, номер 20 Юрий Иванов, номер 44 Георги Димов, номер 32 капитана на отбора Любомир Божинов, номер 77 Емануил Манев, номер 11 Живко Петков, номер 90 Румен Николов и с номер 7 Димитър Благов. Yeah!
77. Thank you.
Благодарю.